as we know it will soon come to an end. Da agora mexe aqui. Oh. Esse gajo toca-se mesmo. Deve ir entre outro coisa desse mesmo. Yay! Oh! Hey! Oh! Agora toca-se mesmo. Oh yes! Pode que... Já tens como dar isso? Pode que... ó. Agora toca-se mesmo. Isn't just this. No. Joker! Coçamos, é. Comprar tilt. Să care para. Construa o plano todo. Para tu agora esse gasto por mim. E posta tu cação. Tu casme. BS. Ele gasta por mim para. Tu casme. Tu põe. Esse gasta por mim. Tu casme para. Delo da Yakut va. Да, яко. И това какво се това? Точка. Не трябва да ги цъкам. Трябва да ги правя на малки още малко. Още. Виж как мяса са рисуваме нещо. Направим меса мрежа. Дай съм. Но кой се получи като го направи всичкото? Я да видим. Някаква лапа. Нещо. Не се знае. Магаре. Свине. Свиненце. Не, отли се. Панда. Не. Отли си пандата е черна. Бяло. Едно нещо, дето яде такова. Бамбук. Бамбук. Не бамбук. Бамбук. Да. Това ли е? Да. Мечка с... Мече, което сутринта спи, а вечерта го мисли за сутрин. Това е тъпо. Но ще разберем дали е яко. Не, вижте, така виж. То изпоказвате ли така?
Това е мечка само. Не гавиш. Не, това е друго. И ти не знаеш кой е това. Виж. Това е мече, панда. Или- Меченце. Мече. Виж какви. Мечка. Намалим тия точки така. Ето виж как е. Това не може ли по-бързо е, брат? Ето. Да, хора. И това е всичко ден. Надявам се да ви хареса клипа. Дайте лайк, абонирайте се и чао. Кажи чао. Чао.